Постановявам, да. Добър вечер. Казвам се Димитър Аврейски от Стрямата. Добре, ще се регистрираме ние като регистрирани сте като земеделски производители. Регистрираме фамилите счетоводителки. Имаме булстат. Първият човек каза, имаме булстат. На края на годината правим декларация и плащаме данъци. За миналата година съм платил, и помня не са документи в мен, платил съм данък. Сега от земеделски производител се регистрирам като ета, но имам право да не се регистрирам, да си продавам стоката на пазара. А сега в момента сея репички. 9 оранжери. Къде ще я продам? За една репичка аз трябва да хода на борста. Трябва да съм едноличен търговец. Лятото ще излезна на пазара. Продавам си стоката на кило, на половина, на 200 грама. Не ми трябва този търговски закон, аз съм земеделски производител. Но покрай мене всичките са докарали лимони, ябълки от Македония, марули от Гърция, спанак не знам си откъде. Минава по храните, проверки право. На мене ми взима анкетната карта. Това, което го продавам, го има в анкетната карта. Майония другия от Габрово и той има анкетна карта. На камънки ли го ся цялата борса и в тия? Той пристига с камион. Защо не можеш ли по-лесно камиония влиза и излиза и да отида да продава, както на борста и сега. Камиона влиза, купува отселяне на убития. Дето стои 2 дена на борсата. Не може да продаде нищо, он му сваля гащите, да може да не я хвърля селия, взема някой стотинка и търговица отива на пазара и си продава колкото си иска. Пазарна икономика. Това не е пазарна икономика. Ами ето точно това направихме. Направихте ви това със селените. Стигнахме до това, което ви боли. Само да ви обясна. В момента, в който си направите една регистрация, тогава този, който ви сваля гащите, няма да може, защото вие ще... Кой ще купи? Сега ще ви обясна. Кой ще купи? А то, който и на пазара... Застанете и вие до него и си продайте с вашата лична стока, след като сте регистрирани. И тогава сте абсолютно равнопоставени. Сега не сте. Аз съм равнопоставен, сега съм на пазара. Само да не бъркаме пазари. Само пазари и тържища стокове да не бъркаме. Много ви моля пазар. Не, говоря за свободен пазар. За свободен пазар. Общински пазари, там може да си продавате без никакви регистрации. Това е да чуят целите, всички трябва да накупат камиони, като другите, дето цяла България 20 години се въртим в един кръг. Сега ето тук има колегите по агенцията за храните. В момента вървим в процедура да се забрани продажбата на хранителни продукти от моторни превозни средства. Тя не е била разрешена и до сега. По някакъв особен начин е била търпяна от закона, но сега вървим в посока да бъде абсолютно забранено продажбата на храни от превозни средства. От какво ще се продават? От самолет? Нали казвате, че търгувате на пазара? Аз на пазар търгувам на маса пазар. А отстрани до пазара всичко, що е камион от цяла България, се отваря от борсата и на пазара. От борсата тварят от тези хора изпачили. И продават с камиони на пазара. На мен ми иска документи и той има анкетна карта. Вече не мога да разбера откъде товарят, къде продават. Съвсем объркваме пазари и тържища тотално. Не объркваме нищо. Свободният пазар говоря, не говорят тържищи. Значи на пазара не важи този закон, който обсъждаме тази вечер. На пазара това нещо не важи. На пазара може да правите същото, което сте правили до сега толкова години. Може би трябва да го разберете вече. Закона за стоковите борси и тържища не третира общинските пазари. А сега мога да се изкажа аз? Искам да се изкажа сега аз едно. Специално към вас, господин Иван. Вие към стоковите тържища. Какво ви трябва точно документите от земеделски производител нагоре? Какво ви трябва? Сега ще ви дам госпожа Тиша. Тя е човека, който проверява документи. Аз искам от вас, вие като ръководител. Не е познавам. Искам от вас. Земеделски производител трябва да има картонче за регистрация като земеделски производител. И там вътре да бъде отбелязано дали той произвежда съответния вид стока, с който се е бил на пазара на производителите. Така да ви подскаже нещо? Да. Анкетна карта искате? Добре, анкетна карта трябва да Друго какво искате?
Това искаме в момента. Край. И една декларация, сега ще искаме вече, Така. за след 3 декември за качество и произход на стоката. Това обясня. Да бъде декларирано, в закона го пише внимателно, трябва просто да се прочете. Там пише какво трябва да има земеделския производител. Но това обяснете на хората. Ето, обяснявам го. Защо трябваше тия и сценарии да стават? Подробности, стържища, пазари и така. Ами защото вие задавате този въпрос, вашите колеги задаваха други въпроси. Всеки от вас се интересува от нещо различно. Вие може би и на вас не ви е ясно това. Уважаеми дами и господа, ако считате, че е излишно да задавате въпроси и да чувате отговори, които може би не ви удовлетворяват, или ви удовлетворяват, или не сте доволни, защото темата е малко по-друга, да прекратим срещата, така и така сте дошли тук. Но на мен ми е все пак до някъде чувствам се и домакин. Поканали сме тези хора. Те са дошли от София, от Пловдив. Някакси специално мен ми е малко обидно това отношение. И ние сме ги поканили и те са дошли заради вас. Да, темите не са много приятни и за нас, и за тях, и за нас. Но, извинявайте, хайде да се уважаваме. Така. Дайте. И аз от ваше име искам да се извина на гости, които сме поканени, господине. Аз напълно ви разбирам. Вие ме разбрахте ли? Какво искам аз? Специално от господин. Още въпроси имате ли? Има много още, които се тормозят по борсите. Господата всичките знаят по това въпрос. Всеки се крие, не може да се продава стоката. Вярно ли? Защо се криете, питам? Нека тя да го каже. Ето госпожа Тишева, отговори. Крият се, защото няма документи. И ти много добре знаеш. Имаме и всичките, но всяка... Нека да не става буквално заяждане и репликиране. Ако имате наистина въпрос, задавайте го, за да ви отговорим. Конкретно. Не защо се крие, защо бяга, защо стреля. Няма смисъл. Но аз точно това исках да кажа, само да попитам. Какво се трябва от тържището? Ето е. Искам да кажа само 2 думи. По начина, по който се организира сега продажбата на зеленчук, ще ликвидира дребния производител. Защо? Защото нещата върват обратно. Вместо да се насочат усилията, да се създадат организации на производителите и по този начин да се обединят дребните производители, вие правите точно обратно. От 15 години се мъчи някой да направи за организациите за производителите, долу на места, горе от София, пълна спирачка. В България в момента има само една организация, Сливенска Праскова, която е действаща и работи. Всичко друго, което беше направено, умря. Докато няма организации на производителите. Но за да има, трябва да подпомогне държавата. Не да искате да създадат хората организации и после да давате субсидии. Обратно трябва да е. Трябва да се подпомогне създаването на организации. И това, което казва господинът, че от моторни превозни средства в Европа не може да се продава, не е верно. В Виена, в Будапеща хората си продават от бусовите и от камионите, но не от експоли. Имат си документи от КЕИ и си извършват продажба. Пак говорим за пазара, аз извинявам, че прекъсвам. Да не говорим за пазари. Закона не третира пазарите. Много ви моля. Говорим за стокови тържища за продажби на едро. На едро от организации за плодове и зеленчуци. Това, което ми казахте във Виена, това са пазари. Това са пазари за продажба на дребно, на собствена продукция. Това не са тържища. Пак ви моля да не ги бъркаме понятите. Говорим за търговия на храна на едро. Да, и пазара на производителите, който е отделно и там нещата са уредени по съвсем друг начин. Докато това не се уреди в България, древният производител ще бъде унищожен и тогава всички домати и краставици ще са отгърти. Какво предлагате? Ето ние сме тук депутати, за да се създадат тези организации. Но след като казах, че държавата пречи,
Кажете до сега какви такива опити е имало да се създадат тия организации или клъстери, както някои им казват, или кооперации, както искате го наречете. И какво, само една секунда, как го виждате вие за тези години, които това не е направено и защо считате, какво предлагате, как да бъде и къде считате, че държавата пречи, за да може ние да си го отбележиме и съответно да коментираме, да променим, ако трябва, законите. Но дайте вашите предложения. Какво ви пречи да се съберете? Или може би като съберете 3 човека и след една година, като се понаправят малко пари, ние българите се скарваме, или всеки почва да се дърпа на себе си, хайде кажете как го виждате. Какви облегчения виждате, как да бъде, каква организационна форма. Кажете и какво държавата пречи да бъдат създадени. Държавата ни пречи, но и ни подпомага. Как виждате да подпомага държавата? Чрез общините. Чрез общините може да бъде подпомогнато създаването на сдружения. По най-елементарния начин, чрез организация, но за това нещо... Кой да направи тази организация? Кмета на общината? Администрацията в общината. Как? Като ви задължи? Не като на задължи. Как да стане? Ето тук има кметови на общини. Кмета на общината може да ви покани на събрание, да предостави зала, да ви предостави чиновници, които все пак да ви оформят документално заявки, нещата, но там нататък всичко е въпрос на ваша воля и организация. А отделен е въпросът дали, ако вие успеете да създадете такива организации, ще получавате някакви облегчения от страна на държавата, макар че тези организации, както беше казано, те са и във ваш интерес, за да не ви изкупуват ефтино продукцията, а някой друг да продава. Вие да диктувате цената. Извинявайте, колко отстряма се изказаха тук? Горе-долу до сега бяха поне 5-6 човека, нали така беше? Предполагам, може би има много повече. Произвеждате, предполагам, един и същи вид продукция. Ако вие се обедините, съгласете се, че вие ще диктувате цената. До някъде. До някъде. Нали? А не някой друг, който да внася другата. Но предложете как да помагат общините, как да помага държавата. Ние ще си го запишем, ще направим още една среща и какво държавата да ви подпомага. Пазара на производителите във Виена е подпомогнат от общината с 13 декара земя, а държавата дава безвъзмезден кредит в рамките на 30 години да се изгради пазара за производителите, които са организирани. Това е помощта в другите страни. Аз искам да кажа... Само секунда. А пък в България 15 години не могат да тръгне от тези организации. Значи има нещо сбъркано. И може цялата държава, само една организация, българска праскова сила. Самите организации обаче нещо е сбъркано, не държава. Айде да си говорим истина. Ами така и ще трябва да правим. Така ще трябва да правим. Ви казва да правите. По отношение на въпросните ТКЗС-та, те могат да се създадат по малко по-различен начин. На срещата в Белозен коментирахме за създаване на браншови организации. И тогава разбрах, че една част от вас бяха готови да подкрепят подобна идея. И нека Йосиф Ячев в момента да обясни какви са условията по отношение създаването на браншови организации във вашия сектор. Защото на зърнопроизводителите има, на животновъдите има, на производителите на зеленчуци не съм чул да има, но овощарите няма, нали? Тристранката, когато Министерството на земеделието променя закон или става въпрос за субсидии, всички вие се интересувате и виждате кои браншови организации отиват да участват и да защитават интересите на своите си членове. Аз ще кажа само няколко думи. Много е важно наистина да създадете организации на производители. Разберете, сами на пазара много трудно ще оцелеете като дребни производители. За съжаление в нашата област и в цяла България, въпреки че и по програма САПАРД имаше такава мярка, там бяха 35 човека и се оказа, че 35 човека е някакво число, което е абсолютно невъзможно за България да се съберат земеделски производители и да направят една организация на производители. В програмата за развитие на селски
на селските райони, беше редуцирана тази цифра до 7 човека. Пак е непосилна цифрата. 7 човека не могат да се съберат. Процедурата е следната. Регистрирате едно ООД или АД с тази фирма, 7 човека, кандидатствате пред Министерството на земеделието да бъде призната организация на производители. Оттам нататък има мярка 142 от програмата за развитие на селските райони. Кандидатството са в Пловдив, в разплащателна агенция. За 5 години ви се поемат разходите за издръжка на офис, на консумативи, на служители и така нататък. Идеята на тази организация е да излезете на пазара заедно. Идеята е да търсите пазари. Идеята е не всеки да си изгражда хладилници във вашия случай, да съхранява продукция, да се направи един общ, с който ще можете да се запазите продукцията за малко по-дълго време. Да се направите една линия, която ще може да ви опакова. И да излезете на пазара с продукция, която вече има един маркетинг, където ще можете да търсите цена. За съжаление обаче, до момента организация на зеленчук производители или на овощари, поне аз сега чух, че има в Сливен. До сега не бях чул, че има в България такова нещо. И горещо ви апелирам, наистина много е важно да се обедините и да работите заедно. Само от вас зависи. Добър вечер. Значи искам да попитаме, като зеленчукопроизводители тази година сме произвели продукцията, а от сега от 3 декември по какъв начин, след като вече станем юридически лица, ще имаме произход на стоката. Значи, аз съм я произвел, аз ставам де-факто след това и юридическо лице. По какъв начин ще докажа, че стоката е моя, след като вече съм юридическо лице? Нали се регистрирате до края на март като земеделски производител, вече като ета ще бъдете обаче. Да. И ще си докажете отново с картончето и с... Това картонче на името на фирмата ли ще бъде евентуално или пак на частно? А който ви регистрира, нека да ви каже. Кой регистрира в Пловдив? Ето предполагам. Да. Значи регистрацията се извършва в общинските служби по земеделие. Да. Със същото картонче, с анкетния формуляр, вие ще се регистрирате. Аз или фирмата става това? Значи трябва да се пререгистрирате на името на фирмата. Фирмата може ли да бъде ЕОД и да бъде регистрирана като земеделски производител? Да. Да. Може. До сега, за тази година, защото това нещо става от март месец. От 3 декември, де-факто пак сме юридически лица, пък нямаме произход. Има промяна в закона в наредба 3 за регистрация на земеделските производители. Нашата регистрация започна сега от есента и до 28 март. Ще продължи пререгистрацията на земеделските производители. Значи, още от този момент вие може да отидете да се пререгистрирате. Значи, след като регистрираме фирмата, трябва веднага да отидете да се пререгистрирате, да. Абсолютно. Благодаря. Ето един много конкретен въпрос, който беше абсолютно... Не се разминава двата закона, някои хора се гледали, това не може да имат така на другите неща. Давайте, господа, свободно. Задавайте въпроси, ние не бягаме. Каквото можем, ще отговаряме. Затова сме тук. Може ли да помоля на микрофон? За сега може да се търгува. По принцип материята е малко хлъзгава, не бих искал да влизам в по-големи подробности. Аз ви казах, че за мен лично и до сега не е, как да кажа, тук има юристи от двете ми страни, не е забранено, но не е разрешено. За сега положението е такова странно, но юристите могат да го обяснат. Аз не съм юрист, но по принцип идеята е да се прекрати тази практика. Не говорим, че стоката не може да влезе на стокото тържище или на пазар на производителите в камиони. Тя няма с какво друго да влезе, бусове или камиони. Но проблема е тук, колегите по агенцията за храните ще кажат. Значи това е проблема, който те споделят специално от централното ръководство в София. Когато те отидат на проверка, включително и нашите инспектори, един камион, в който са натъпкани някакви кашони, някакви чували, не може да бъде проверен в истинския смисъл на думата. Всеки един производител показва някакъв документ, но това дали са 1 тон, дали са 2 тона, дали са
еди колко си кашона, дали етикетите на тези кашони съответстват на сертификата и на фактурата, нито те, нито ние можем да провериме. Затова по принцип не